подредиха изложба на ученици от профилирана природо-математическа гимназия Враца във връзка с дейностите, които осъществяват по програма Еразъм. Театър и кино бе една от темите на проекта, а това, което учениците изработиха, са тематични театрални принадлежности. Като маски, които представят театралното изкуство, например маски Ханя, това са традиционни маски за японски театър Но. Част от изложбата са и пощенски картички с позитивни послания за по-висока самооценка. Те са изработени от възпитаниците на математическата гимназия, когато гостували в Италия, а след това са били изпратени до всички училища партньори. А другата задача беше моят екологичен отпечатък. Виждате зад мене техните постери. Всъщност това са електронни постери, но ние сме ги разпечатали тук, за да ги видят гостите на регионална библиотека Христо Ботев. Изложбата ще остане подредена в библиотеката във Враца в рамките на 10 дни.